За 12-та поредна година Велинград ще бъде домакин на фолклорния фестивал за народни танци Пролетно хоро. През всичките тези години организаторите винаги са били иновативни и са правили участието на танцовите групи, които са от цялата страна, запомнящо се. Новото тази година е, че надиграването ще се проведе в най-голямото цирково шапито. 1200 са грубо участниците, течат последни финални така преброявания, като с тях гостите, които ще дойдат в Велинград, ще бъдат над 1500. По-сътрудно дефиле, да, ще го има. То тази година ще бъде от Централна гара към централния площад Николай Гюров, като всяка година се стараем да спазваме това да има нещо различно, да има нещо нестандартно и по този начин да изненадваме всеки път гостите, нашите приятели, които идват за пореден път. Има клубове, които идват за 10-та поредна година. Фестивалът няма конкурсен характер, а целта му е да популяризира българският песенен и танцов фолклор. Провежда се в три етапа. В първият всички танцови формации и клубове се представят индивидуално на закрита сцена. Във вторият е задължителното парад-дефиле, преминаващо през Велинград. А третата част са танцовите изяви на открита сцена. По традиция финалната част на фестивала се провежда на открито, тук на площада, с големи пролетни хора на открито, в които се включват всички участници. Надяваме се и гостите на фестивала. Каним чрез вас всички велинградчани и гости на града, които все още не са научили, че пролетно хоро ще бъде тази събота, да дойдат, защото една от основните цели през последните години е да превърнем този фестивал в празник. Началото на фестивала ще бъде поставено тази събота от 10 часа.